О, дежаву генератора е тук в мейн билдинга. Аз в мейн билдинга слагам браню път. Добре, вие да не го мислиш. И аз го сложих. И блята е точно до мен. И се заби няколко пъти на едно място. А той видя Найнсото, тръгна да гони Найнсото. Тръгна за Найнс. Да. Вие тримата ли го таковахме? Браво бе, браво бе, браво бе, това е бе, това е бе. Това се иска бе, не искаме Iron Type пъч. Окей бе. Правиш бе, Марко, лансар. Не го карай в мен да съм. Не идвай към аз, ще го оправя до това. Направим нещо. Митко, записваш ли? Да бе! Окей, той реши на моя стая. Оф, не ми кажа, че ще дойде тук. Аз го оправих, така че... Давай. Пърка за блокиране ли има? Еми той да беше оправил, твой ще да блокира моята ича. Нещо на палет ли? Не е на палет. Мамка му. То защо ме гони? Не, тръгнал, ама се отказа. И ти си тук ли? То май идва. Майка ти ще еба. Идва. Туп наркоман. Ти кой генератор си най-че най-но? Аз ли? О, шит. Не, Денис. Ти ли лупаш наркомана? Да, на шака. Тръгна си, идва към куката. Дай да правим генератора на шака. Или още е Да. Не. Какво пърг бе? Забрах как се казва. Единият е Grim Embrace, другия забрах как се казва. No Holds Barred май. Ако ние не оправим нашия преди това. Давай. Бегай. Жега. Как бе? Бях от другата страна на генератора бе, човек. Еса, ако го плащаш. Няколко изтанки един удар. Къде отиде това? What the fuck? Oh shit. Пако блокира! Остави ме. Ще се към... Майката. Идва към Не знам нас. къде отиде. Бъгна се няколко пъти в една скала. Бавина от пъките. Не, връща се при нас. Митко, бегай. Ще бегам. Бегай, бе! Не към него, бе! Пълем. Бала! Дай накрая! Дай бе, браво бе! Към тебе идваме. Да. Дай чека! Браво бе! Дай! Чека! Добре бе, ми направо ми бъркне. Стопих му лагерите. Къде е то наркоман? Към мене дойде. О, шит. Тук чувам някакъв генератор, Някой трябва да ме килне и се. Мане колко е параноичен.
Маре колко е първичен това е. Oooo, брат ми. Кой ще лайква ми ти? Той човек няма да остави генератор да слайне. Или алко. Човек много е слаб, блъска се в скалите постоянно. Не мога да вземе завоя. Да, бягайте, не ме блоквайте, бе! Тупото Нанси, бе, брат, шибаното Нанси ме блокна. Тук лекуката, бе, майка му да има. А, той избяга, той избяга. Към мене, спасете го. Спасете го, сега се връща към мене. Това правим. Че сега се връща към нас. Да, май сега ще си го захабим. Втора кука съм почти, той сега ще пази. Се игра на... Вада играем, бе. Ще успели. Вуй. Давай, дай, хил. Дай, нямай. Пак да, Нанси човек само сандбагва цяла игра. Ева, Митко, да ме хилнеш. Че... Ще играе тояшката. Къде отиде? Там до куката... Не бе! Къде съм то? Къде е той изруца? Къде отиде той изруца? Знам. Удари ме за спорта и стръгна. То Денис къде беше на куката, ще чуеш звуци на генератор, идвай натам просто. Дарни ме. Добре бе, то къде го изстръгва? Всеки път като се хилва бе. Той ме мисля. Не, той за мен идва. Тебе ли идва, верно? Не, тръгва си пак. Сега търси тебе, май. Айде, газ, дай! Дай, чека! Това го имам, брат, буквално бях до чак, докато се гоня, че докато се случваше това нещо. Върни се, Битко, върни се. Тръгна ли си той? Да. Хилваме се, ама той не ни остава човек, бах че го кука. Само около нас се върти. Виж го, пак идва. Къде е? Ето го. Абсолютен гей. Той даже не знае къде отива, просто се върти, брат, и някак си ни намира без да иска. Не, той даже не обикаля по генераторите, брат, той просто обикаля в кръг около целия мап. Ай, 99 натле пак бе, човек. Сега, къде има генератор е въпрос? Удари, избяга. Да. Аз сега ще ме вземе. Сега ще държи около на този генератор. Това идва към вас. Да. Директно идва към вас. По-директно от това не можеше да е. На генератора. Някой дойде. И сега правим този генератор, не регистрира. Аз спря това, дето той ритна току-що. А Нансито просто обикаля, брат, и нищо не прави. То се трясна отново да провери генератора, ама изгуби битко. Да, сега пак идва тук. Защото имам ден с ми. Идвам да те спасявам. Дай продължи генератора. Дай отива. Да, оставиме, идва към куката. И взех му чейса, взех.
Шега. Аре, малко остана, бе, давайте, бе. Блокира го майка ти мастия, да има. Блокира го. Човек, та Нанси е много безполезна, бе. Тя не е бърнала генератор, бе. Ето генератор ми трябва да го барна. Колко още ми трябва да го? Като той се идва към мене покука, бе. Нанси, това в шкаф ли е, бе, брат? Край това чист. Как спаси генератор? А така, бе, мърш умри, бе, майка ти. Приготви се да отваряш врата, моля ти се да го оправя преди да хукне, моля ти се. Това няма да го спасявам. Не, добре. Това заслужава покука. Добре, никак не го запомира. Той се знаеш как ще тренираш за... Сега ще трябва да търши между вратите, ма мене това не ме бърка, защото тук имам палет и имам гайд. Ти ще можеш ли да отвориш твоята? Да. Тома и аз ще мога да отворя моята. Не, аз страм. Това съм го вказа, той не трябваше нищо цяла игра. Ай, чао. Дайте победата, брате. Това беше добра игра. Хареса. Маняка има 11 000 blood point-а, брат. Това е диаболико.